За Великден всички боядисваме яйца, хапваме козунак и агнешко, често забравяйки, че празникът не се състои единствено в богатата трапеза. Далеч по-важни са традициите и църковните обреди, защото Великден е ден, в който всички трябва да се обърнем към Бога. На Велики четвъртък в църквата Света Троица в Божурище се направи маслосвет, след който желаящите бяха помазани с елей за здраве. Вечерта се четели Светата литургия на 12-те апостоли и свещенослужителите изнесоха кръста от олтара, което символизира носенето му от Христос към Голгота. Присъстващите се поклониха и целунаха разпятието, някои все още просълзени от историята за мъките на Спасителя. На разпети петък бе изнесена плащеницата, под която минаха вярващите в знак на благодарност към жертвата на Месията в името на спасението и опрощението на човешките грехове. Не само в нощта на Великден, но и на разпети петък. Тази традиция изразява погребално шествие, при което хората се преживяват погребението на Христос и полагането му в гроба. В събота вечер богослужението се извърши извън храма, след като вярващите запалиха свещите си с благодатния огън. В 24 часа отец Богомил Вангелов чести с Христос Воскресе, придружен от пеещия хор. След края на службата, хората обиколиха храма и започнаха да се разотиват, отнасяйки пламъка на свещите си, заедно с този на любовта, надеждата и добрината. Специално за Еспресо Нюс предава Габриела Янкова.